И здравейте хора, аз съм Прото и днес ще цъкаме Майнкрафт едно в едно с... Пацфик. Да. И така играем на 1.7.2 с Блокит. Влезе е тук в 39. Аз влязах. И аз ще пазна клипа докато почнем и да. И да, я ще го пазна. И да, хора. Сме тук. Да, пак сме тук. Там видяхте някакъв бял. Аз не виждам даже. Ще го мачкаме. Да, и аз точно. Ето се виждам. Стрелите показват... Фикс. Чай. Добре, ти що му удари? На мен ми се бъгват, ама... Да, хора, днес ще ходя на море. И да, ще го смачкаме. Тоя. И токсика. И токсика. Това огън. Да. Фикс, моля да фикс. Чакай, бе. Ще гориш и ще умреш, виж. Ай, поне аз да те убия, бе. Едно на 0 за мене. Нали? Фикс. Аре, бе. Ти защо не използваш фишинг род? Хора, без фишинг род няма PvP. И сега пак ще го бием, да, на 1,5. Да, и съм без Optifine на 1,7. Тот сега ще го смачкаме и тъй. Аз съм много добър с лъка, нали? Аре да еламе. Какво комбо ми направи? Направо съм на половинка. Бяга... Аз бях на 3. Да, тък малко бях стръмна с лъка и щях да съм на 1. Да, не ще бил. Щях да съм на 1. Дай. Изчакай да се сменя ресурс. Пак в същото. Добре, ари. Къде? Къде влезе? Къде влезнахме преди? Абе, аз няма да те намеря. И да, хора, ще паузна клипа, докато се намерим. Да, аз вече съм тук. Ари, ти снимаш ли? Да. Ще го качваш ли? Не. Що? Виждате какво е между правим с лука. И направо ще го смачкаме. Да, 4,5 ме е оставил. Сега пак ще го смачкаме. Нали? И сега спамим спейса. И сега той си пуска хака, нали? Ти сега си пусна хака. Да, изчакай малко, че ми лагна. Ай, последна златна. Нямаме. Сега ще го смачкаме. Както виждате, той ме ударил само един път. И то с лъка. И сама почна и сега ще го прибием на 3. На 3 съм останал. 2 на 0 за мене. Да, все ме убиваш някакво такова гадно. Ти ми лагна. Оправдание. Това видя ли? Ти това видя ли го? Ти това видя ли? Ти
пък това видя ли го? О, той си пусна хака. Дали изобщо ще успее да ме бие един Аз, път? знаеш как умрях? И пак си останала на малко, на 2,5. Бах ти. И дай ще паузна клипа. И да, пак сме тук. Да, ние ще го смачкаме. Да, той направи NLG. И направо ни Фикс, са... фикс, фикс, фикс. Добре да изчакай да Добре. фиксна. Дай. Виждате на колко много сме. Ние съм на около 10 грама. Сега искаш да останеш на 1000. Виж какво компютър ти правила. Аз пак бях на 4, сега съм на 3. И да, хора, извинете ако говоря малко. Добре, хубаво. Да, при теб се чува добре, ама в клипа знаеш как се чува. Да, викам, че тъкно се каже, че стрелите ми се бъдат. Няма да мога да стреля. Няма, ти казвам, няма, бе, момче, няма. Затова използвам винаги Fishing Rod. Виждаш ли за какво? Аз си на 3,5. Сега искаш да те убия на 7. Но и Да, ти нарочно ще ме стреляш сега. Нали? Тя работи и не стават при мен, моето момче. Тя работи и си ги правиш у дома. Не, че са не си, ама. Да, и аз също щях да кажа. Не, че са не си, ама. Ще ма били ние, бе. Хора, това е... Коя игра е? Четвъртата. трета. Как трета, бе? Трета. И да, ще паузна клипа. И да, хора, върнах се. И ние сега ще играем на F5. Ще видим кой ще би. Знаем, че той няма да играе на F5, ама... Няма. Не, сега ще видим. Фикс! Добре, добре. Готов ли? Не. Фикс да. Готов. Аре да. И да, сега ще видим дали е на F5. О, но само гледам да такова главата. Аз май на F5 се бия по-добре. Аз даже не мога да те оцеля. Как не можеш? Нали ти казах, че ще убия на 7? На колко наби? На 7. 7. О, той беше направо. О, Айде, просто аз ще смачкам. Тая игра коя е? четвърта май. Да, четвърта мисля, че. Не знам. И да, той наби. Не. А? Не. Фикс. Изчакай, ти фикс. Ти фикс. Фикс. Ми ти. Че написах фокс. И сега той пусна киларата и ще наприби. И да. Yes! Клипа, знаете ли как се казва? Няма да ви кажа. И да, хора, мисля това да е от клипа. Благодаря, че гледахте. Не забравяйте да се абонирате, да лайкнете клипа, да оставите по един коментар. И да, това беше от мен. Аз бях Прото. И чао, чао!